Хороше нищо не става. Ще направя едно видео. То някакви украинци има тук някъде наблизо, мисля. Викаха ти. Ай, тук англичани съсед... имаме. Ага, англичани. А пък от среща имаме казаци. Ей, на среща. Ма ползват ли се постоянно къщата или не? Кой? Руснаците. Руснаците я ползват. Те са 2 стрели, 3 стрели. Бе, о, всичките живеят на едно място. Живеят на едно място. Не, ние сме от Варна, ама имах работа с едни немци, една къща им продавахме в село Преселенци. Ага. А че викам тъй съм тука да снимам малко. Ами... Те животни бая намирисват. Аз бях на бригада до сега. Къде? На какво? Водях на жетва. И зато и сега... Викам на жената, аз ще еда по прибиране, купажени, майжени, тук добитък, всичко трябва да са чисти градини. Е, всичко ме е наспогнало. Защото 4 дена нямаше. Охо, че много време. Сутрин идвал рано, вечер късно. То после ще ми кажеш двора докъде.